Дай да видим. Севере! Над 260 км в час е най-високата скорост София от началото на годината. Едно от основните нарушения, които се извършват от шофьорите в столицата, е превишаването на скоростта, съобщи началникът на отдел пътна полиция Николай Крушарски. Едно от основните нарушения, които се извършват от шофьорите в София, е превишаването на скоростта. От началото на годината са установени 302 949 случая или с над 32 000 повече в сравнение с миналата година, съобщи Николай Крушарски, началник на отдел пътна полиция, столична дирекция на вътрешните работи. Той добави, че на околовръстния път е установен водач шофирал с над 260 км в час. Според представените данни от началото на годината в София са се случили 588 тежки катастрофи или с 11 по-малко в сравнение с същия период на миналата година. А ранените са 693 или с двама повече. Загиналите в София при катастрофи са 25 от началото на годината, което е с 14 по-малко в сравнение с същия период за 23-та. Крушарски коментира, че тези резултати се дължат както на засиления контрол, така и на няколко направени законови промени. В София за годината 6273 души водачи и пътници са наказани за неизползване на предпазни колани, което е с 1000 повече. Установени да шофират след употреба на алкохол са 1098, а с наркотици 635, като по тези показатели също се наблюдава увеличение. Добре, сега 635 при засилен контрол с тия фолс позитиви ми е много интересно. Николай Крушарски коментира още, че камерите, собственост на столична община и СДВР, засичат преминаване на червен светофар и движение в бус лентата, като по административен ред се наказват нарушителите. 260 по околовръстното. Ужас. С 260 по България да се знае, че сме живи. Ле-ле-ле-ле-ле.